Здравейте, това е нещо като туториал клип как да залагате в CSGO Launch или нещо такова. Защото някои от вас ми писаха в Steam как да се залага в този сайт и как да се печелят айтеми следователно. Та първоначално трябва да имате CSGO, трябва да имате Steam и трябва да имате някакви айтеми в инвентара. Примерно това са моите айтеми в инвентар, в момента виждате, че имам доста смешни айтеми. Но няма значение какви сте, може да са супер ефтините, просто трябва да имате някакви оръжия, които да сте спечелили дори по време на дропване, или просто вземете от маркета някакви оръжия, които искате. Между другото да кажа апдейт за giveaway видеото. Освен Trackmania 2 ще раздам някоя от тези 4 игри, които тази един фен ми я даде, мисля, че не си спомням точно никнейма на пича. И тази ми я даде още един фен, а тези двете ги взех благодарение на купоните, които ги печеля докато крафтвам бач, благодарение на вашите карти. Така че кажете от освен Trackmania 2, коя от тези 4 ги искате да раздам на този първи giveaway. Enclave, Dead Island Epidemic, Blastem или Gun Monkeys. Напишете отдолу в коментарите коя от 4-те игри да бъде и ще я включа в giveaway освен Trackmania 2. Ето как ще работи giveaway. Като раздам Trackmania 2 на един от всичките хора, които нали са дали карти, този човек ще бъде премахнат от giveaway към следващата игра, така че друг човек ще може да спечели друга игра. Така че няма един да печели две игри, така че всеки ще може да спечели нещо. И примерно ако има 20 човека и някой от вас ми гифне случайно игра, между другото му давам 15 билета или 15 места за giveaway на игра. Не на тази, която той ми е давал, но някоя друга. Примерно пича, който ми е дал Dead Island Epidemic, не може да вземе Dead Island Epidemic, ще вземе някоя от другите игри. Аз се записвам абсолютно всичко, кой какво ми е дал. Като картички, наброи, места и така нататък. Така че да. Така че ако гифнете някаква игра, която иде, получавате 15 места билета за раздаване на друга игра. Което предполагам също е оферта, но не можете да ми дадете игра, да ми дадете картички или едното или другото. Поне на един giveaway. Мисля, че така е удачно. И така, примерно към 20 човека, имам 15 игри, 15 от вас със сигурност ще вземат игра, разбирате ли? Което според мен е много готино. Та сега да продължим, да скипнем тази простия, която ви казах току-що и да продължим към залагането. Та, трябва да се логнете с Steam-а си. Ето, тук аз вече съм се логнал, просто натиснете от тук и се логнете с Steam-а си през браузъра, може да ви иска активация от имейла и код и така ще отидете си в имейла и така нататък. Та тук са мачовете, които ги виждате. Например, искате да заложите на някой от мачовете. Да речем, ето на този матч. iBuy Power срещу Savage. Все пак трябва да поручите мачовете, да гледате във Facebook някакви предикшени, някакви такива работи, някакви хора, които разбират, ако вие не разбирате. Макар че аз също много не разбирам, залагам на по-сигурни мачове и така нататък. Но мисля, че като почнете да залагате и гледате мачовете, тук принципно ги дават стримовете, то пише колко часа остават до мача. И гледате мачовете, гледате как отборите играят, мисля, че след време вие сами ще си схванете как да процедирате с залозите. Ето ги моите залози. Имам доста изгубени, но имам и доста спечелени. Не, не доста спечелени, но имам спечелени залози. Примерно на Нипихъра не хванах. Не, на Нипихъра хванах добри айтеми, всъщност. Това струва към 4 евро. На Фанатики Маус мисля, че също хванах добри айтеми. Не беше на Фанатики. Фанатики Нип беше. Но тук хванах доста добри айтеми, както виждате. Та като цяло идеята с бетването е доста хубаво. Но трябва, ако почнете от малко айтеми, от много ефтини айтеми, трябва доста да залагате, че всъщност да вземете нещо, но ако почнете с 10-15 цента, мисля, че ще успеете, ако оцелите доста бетове. Та, избираме примерно, искаме да заложим на iBuyPower. Сега какво трябва да правим? Понякога между другото сайта забива, може да дава някакви проблеми, като цъкнете на инвентори. Ето в момента не зарежда, но ето зареди ми. И понякога просто няма да ви даде да заложите. Те сега ще ви обясня какво е инвентори и какво е Returns. Returns също са айтемите, които вече вие сте заложили на някакъв матч и сте ги спечелили и са ви ги върнали. Ако матч, примерно, е завършил равен или отложен и така нататък, те ги връщат и са в сайта тези айтеми. И вие можете да си ги приберете, което ще ви го покажа пак след малко. Та цъкате на инвентори, предполагам нямате в сайта си още айтеми. И избрали сте iBuyPower. Тук сега ще ви обясня за процентите и примерно наречем, ще си заложа тези 4 айтема. От които между другото почти нищо няма да взема, защото ето вижте кое ми е печалбата. Едва ли дори ще ми даде айтем. Трябва да имате поне някакви нали, оръжия, които са поне примерно да речем 10-15 цента, ако са такива процентите. Сега ще обясня за процентите. Значи
общо са 100%, логично. 15 за Savage и 85 за IB Power. Какво ще рече това? Общо абсолютно всички в сайта, примерно да речем, всичките майте ми струват около 1000 евро, примерно, на всички хора, които са заложили на този матч. 80%, 85% от тия 1000 евро са заложени на ето този отбор, а 15% от тях са заложени на Savage. Това не са истински проценти от сайта, които са определени кой отбор колко шанс има. Лети майката. В момента снимам, да, добре. Да, това не са в момента на някакви проценти като в еврофутбола, това са проценти на залози. Така че може и този отбор да бие, може и този отбор. Просто повечето хора са преценили, че ето този отбор ще бие. И заложили повече пари на него. Сега, тук ми пише печалата. Ако изложа тези айтеми на този отбор, ще взема 0, айтем, който струва 0,01 цента, което предполагаме нещото на ето това оръжие, ако въобще, нали, ми даде айтем. Ако заложа на този отбор и той спечели, взема айтем за 45 цента, което е, нали, доста по-хубав айтем реално от айтем за 0,01 цента. Но да речем, искаме да играем по-безопасно и да заложим на IBuy Power, макар че те също. Между другото, знаете, че понякога отборите нарочно падат, залагат на противниковия отбор и просто трябва да знаете на какви турнири залагат. Да речем, това е Face It и на Face It наградния фонд е голям и предполагам никой няма да троне, да падне нарочно и да заложи на другия отбор. Така че да речем IBuy Power, те са доста силни. Заложим на тях. Цъкаме Place Bet и ако има свободни ботове, понякога ще ви дава проблеми и няма да ви даде. Ето това трябва да излезе тук в десния код. В десния ъгъл. Та, чакате това, бота ще ви изпрати оферта след малко. През това време да ви кажа, това са айтемите, които съм ги спечелил или съм ги върнали, вече съм ги заложил, ето виждате, има айтем за 9 цента. Ето сега тук готова ми е офертата, your offer is ready. Натискаме върху това и ме прехвърля към Steam Community, точно би трябвало да съм се логнал от Steam в браузера. Предлагам ми оферта, trade offer, аз го приемам. Давам, това между другото е бот на истински човек. Давам му го и този бот вкарва моите айтеми в сайта. И спокойно, това не е някакъв скам. Ако вашия отбор бие, със сигурност вие си получавате айтемите. Така че да, ето вече съм го приел, понякога обаче че има някакви проблеми, но вече съм заложил, би трябвало тук вече да го изпише. Да, ето изписал го е. Все още, нали, не са такива айтеми, как да го обясна. Още са такива прозрачни, но ето вече са апдейтна. И да, вече съм заложил матча след 4 часа. А тук сега, като сте заложили, можете да смените отборите преди да е почнал матча, ако искате, ако имате някакви промени, можете да ги смените преди да е почнал матча. Също така, ако имате айтеми в сайта и не сте сложили 4 айтема, 4 айтема е макса, примерно имате 2 айтема заложени, тук отдолу ще му отцъкнете на ретърн си да добавите още айтеми, да го запълните това цялото. Сега, как да си взимате, нали, оръжията, които сте спечелили? Трябва да натискате на MyBets и всъщност, ако няма нищо отстрани, натиснете на бет, влезте си в профил, натиснете бет хистори, ще видите всички мачове, на които сте заложили. И примерно, ако е лост, вие ще видите, нали, айтемите, които сте изгубили и които, нали, няма как да си ги върнете, защото сте изгубили, разбира се. Но ако сте спечелили, то ще ви спише какво сте, нали, какво сте заложили, ето, нали, какво сте заложили и какво сте спечелили. Те отивате в MyBets, ако сте спечелили нещо, ето, примерно, Ninja Steam пижама с картичка. Натискам върху това, пише ми Requested Returns. Примерно мога да си ги натисна абсолютно всичките или да си ги върна, да си ми останат сайт. Натискам върху това, цъкам Request Returns, питам дали съм сигурен и ако натисна, че съм сигурен, нали, пак ще ми даде оферта с бота, който ще ми върне картичката в акаунта и ще си я имам вече в акаунта. Или който да е айтем, просто ги натискам в Requested Returns да отидат и така. Но ви препоръчам, ако спечелите някой бет и оръжията не ви трябва да ги играете с тях, оставете си ги в сайта. Защото понякога ботовете са просто прецакани и не можете да залагате с тях докато са в сайта. На вас не ви трябва да приемате никакви оферти, просто цъкате на отбора, който искате, залагате за една секунда и сте готови. Това е общо взето. Друго, което да ви кажа, не знам, направих страница във Facebook, която ще ви сложа линк в описанието да харесате. Там пускам новини за CSGO. Ще слагам и отделни giveaway-ове на оръжие и такива неща за CSGO, които предполагам ще ви харесат. Освен тези giveaway-ове, които правя на игри, ще правя и на оръжие за CSGO, заедно с другите хора, които ще се админи, нали, на тази страница съответно. Също така ще коментираме мачовете, които ги има в Counter-Strike Go Launch. Така че, да,
Това е как да залагате в сайта. Внимайте много с залозите, не искам заради мен да си изгубите скъпоценните айтеми. Мисля, че ножки не могат да се залагат, аз още нямам ножка, така че да. Ако искате да ми давате някакви айтеми, не ми давайте, пазете си ги за вас и си ги залагайте, според мен това е най-готино. Вижте клипа за giveaway, ако сте го пропуснали. Да, този клип го направих информативно просто за тези от вас, които искат да залагат сайта. Има и Dota 2 Lounge, който залагате за Dota 2. По същия начин работи сайта. Също можете да трейдвате тук. Правите си трейд оферта и така нататък. Трейдвате с други хора. Примерно тук някой иска да трейдва етия двете работи за някаква оферта. Тук иска някой да трейдва предатър за няколко ключа и така нататък. Така че мога гледате офертите на другите, ако искате да трейдвате с тях с някакви хора. Ако се чуете защо сайта ми изглежда така, не е бял и обикновен, това е защото съм си изтеглил Launch Companion, това е апликация за Google Chrome приставка, която може да си изтеглите, избирате си, тук има бекграунд и някакви такива работи, просто колкото сайта да ви изглежда някакъв по-готин и по-приятен за гледане. Така че мисля, че това ми е простотията, профила в Counter-Strike Go Launch, не мисля, че ви трябва, защото той ми е за абсолютно нищо, предполагам. И да, това е всичко, което исках да ви покажа. Надявам се вече да не ме питате за залагането. А ако искате много сигурни мачове, просто залагайте на Fnatic абсолютно винаги. Това е единственият съвет, който бих ви дал за залозите винаги да печелите. Просто залагайте всичко на Fnatic. В смисъл... Това е. Не знам какво друго да кажа. Харесайте Facebook страницата, добавете ме в Steam, ако имам свободни слотове за приятели, защото сега крафтвам баджове и предполагам, че ще мога да ви добавя. А ако не влизате често в Steam и не сте активни от един месец или повече, предполагам би трябвало да ви махна от приятели, за да добавя хора, които са активни в Steam и могат да ми трейдват и да ми пишат някакви неща, да ми зададат въпроси. Така че влизате често в Steam, така ще ви добавя в приятели. Друго, мисля, че нямам какво да кажа. Този матч е почнал отдавна, би трябвало скоро да свърши. И да, предполагам, че това е всичко. Ако имате някакви въпроси, питайте нещо в коментарите, ще ви отговоря. Знаете, в YouTube абсолютно винаги ви отговарям на коментарите, ако има нещо. Дайте един лайк и си залагайте ташаците. Баса на майка.